Според вас ГЕРБ ще оправдае, ще справи ли с корупцията страната? Не знам, тяхна си работа. Не ви засяга това. А, засягаме, но нямам си представа, не съм ги наблюдавал, че да знам какво ще кажат и какво ще направят в случая. Да. Надявате се. Категорично. Що мислите така? Защото харесвам Бойко Борисов. А в случай, че не оправдае очакванията, какво ще бъдат последиците за ГЕРБ като партия? Ми последици за ГЕРБ мисля, че няма да има, но като цяло България трябва да се надигне и да махне това правителство. Ако не оправдае доверието, защото много проценти гласуваха. Голям е залог, господин. Абсолютно. Може би да. Не съм убедена в това обаче. Защо се съмнявате? Ами, прекалено много корупция има. Вероятно, да. Възлагате им надежди? Вярвам им, да. А мислите ли, че някой политик от високите етажи на властта би могъл да стане жертва или... Мога да отговоря на това въпрос. Може би. И се надявам да го има това нещо, за да все пак да има някакво възмездие. В случай, че не оправдае доверието на хората относно корупцията, какви могат да са последиците за ГЕРБ като партия? Ми... Просто няма да има повече доверие. Тая партия не знам. Какви ще бъдат последствията, знам ли? Вие можете ли да кажете? ГЕРБ ще се справи ли с корупцията в страната? Не мога да ви дам еднозначен отговор. И да, и не, така ли? Да, много е трудно и не е въпрос за на улицата и за една минута. Нали разбирате, че това е сложен въпрос. То не е само желание на определена партия или на определен човек, а това е нагласа в обществото. А мислите ли, че ще има изкупителни жертви? Не, в какъв смисъл изкупителни жертви? Ми, които да бъдат така знакови в борбата срещу корупцията и по висшите етажи на властта и менеджери на държавни фирми. Мисля, че това време е минало за изкупителни жертви. Какво значи изкупителна жертва? Той има закони. Ако не спазва законите, получава съответните санкции. Какво значи изкупителна жертва е, когато са незаслужено ставаш жертва. Това значи изкупителна. Иначе... Добре, ако не оправдае тази партия доверието и което е възложено и борбата срещу корупцията така доста прокламирано като желание, какви биха били последиците за ГЕРБ? Трудно ще се каже. Това е гласувано доверие от хората, след това пак хората ще се кажат мнението. Обществото. А то не може да стане с магическа пръчка отведнъж това нещо. Няма държава по света, която да го е направила това с магическа пръчка и тук трудно може да стане, но ако има някакви първи стъпки, това ще действа доста окуражаващо.